Извинете, двама. О, мале. Каква глава отнеси. Ей, тук вътре. Тук бяга. Колко долу. Моля? От него ли ги стреляш? Да, надлъжно на двора гледах от двора, и ги видях как бягат в друг права линия и в главата го гръмна това. На съм трябва да бягат, нали към мене. Те бягат на север право. От юг, от екстракта, право към главния вход бягаха. Разбрах, тото е бил голям изстрел. О, не беше най-големия изстрел. 150 метра и той бягаше в права линия, отзад го гръмна в главата. По-хубави работи е имало. Сега не ги знам, че на бот оператори така ми бият по вайба, ама не мога да обещая реално. Около сграда А двор. Да, вънка главния вход около сграда А, по-скоро двора. Да, виждам го е тук. О, плеери на дупчума. На главния вход е. Добре, тръгвам. Да. Тагнал съм. О! Той ще го направя на клип. Готов? Още, двама са. Има. Ей, тук е. Къде е друго? Разбрах. Център ли е това? Мълчи, играй, бе. Добре. Бягам, защото съм много съдран. Добре, дръпнах се. Виждам един бот, който се изпълни, че Някъде близо до мене вече. Все едно по стълбик се качва. минал е през. През кое е минало? Ако ще казваш нещо, давай. През хотела май е минал някъде по стъпалата. Трябва да се махнеш там. Аз съм на стъпалата. Бота стреля по теб. Тихо. После до мен на стъпалата, май. Можеш ли да изчезнеш там? Мога, ама не искам. До мене, да. Че тараш. Тихо.